Имам нужда от сън, но всяка вечер клиента ми ме вика. Какво обикновено нарушава съня ви? Понякога хората, за които се грижим, гледат телевизионни програми през нощта и ако слухът им е слаб, това може да е много силно. Други имат нужда да ходят често до тоалетна. Но смущенията в съня, болката или самотата също могат да доведат до повикване на помощ. При деменция има случаи, когато обърканите хора забравят дневния и нощния си ритъм и се скитат през нощта. Това обаче обикновено преминава по-късно. Колко често се случват такива повреди? Ако това се случва понякога, то е част от услугата за грижи. Ако се случва често, може да сте в състояние да подобрите ситуацията. Ако обаче това се случва всяка вечер, трябва да уговорите с семейството редуване на нощните смени. Какво мога да направя? Никога не давайте лекарства, без да сте се посъветвали с семейството си или с лекаря си. Обсъдете с семейството какво можете да направите по въпроса. Може би успокояващите чайове ще помогнат. Когато пиете, уверете се, че по-голямата част от напитките се приемат сутрин, за да сведете до минимум необходимостта от ходене до тоалетна през нощта. Гледането на телевизия вечер може да забави заспиването, особено при гледане на стресиращи филми. Достатъчното физическо натоварване през деня или пропускането на обедната дрямка може да подобри съня през нощта. Ранната вечеря, около 4 часа преди лягане, също има благоприятен ефект. Скитане наоколо всяка нощ. В случай на объркани хора, които стават по няколко пъти на нощ, е важно да се уточни с семейството, че нощната смяна може да бъде предложена алтернативно. Ако нищо друго не е възможно, консултирайте се с лекаря дали лекарствата ще помогнат. Постоянните прекъсвания на съня влошават качеството на работата, а също и качеството на живот на засегнатите.